Само за детска литература има каталог. Да. Наистина. Това е Ксения, която почна да превежда Вера Мутафчиева. To the right. Yeah, but on the stage. Само за деца, ако погледнете. То е с илюстратори, биографии и автори. Само за детска литература има каталог. Да. Наистина. Това е Ксения, която почна да превежда Вера Мутафчиева. To the right. Yeah, but on the stage. Миналата година и новия. Това е новия, да. И детски. Аз го видях, да. Что мира. И го затвори в един момент. Господин Малинов, защо събирате на едно място най-известните български писатели, но и преводачите и издателите в чужбина? Защото, всъщност, каква е причината те да са тук? Обикновено не става въпрос за тях. Така е. Може би най-невидимите, активни, всеотдайни участници в българската култура всъщност са преводачите от български език на другите европейски езици. Никой не ги забелязва, никой не ги знае. Около тях няма скандали, няма някакви зрелищни изпълнения. Същевременно, в момента, бавно и полека, върви една истинска революция в опознаването на българската литература. Съвременните български автори масово са превеждани на европейски езици. Каталозите, които всеки може да види, става дума статистически за данни, които надхвърлят преводи през последните 50 години като обем. За първи път ние имаме ново мощно присъствие на българската литература, и затова трябва да сме благодарни на тези преводачи, чието имена, дори да ви ги кажа, сега те не говорят почти никому нищо, с едно-две изключения. А за да се случи тази голяма вълна превод на българска литература, каква е причината според вас? Отварянето на България или просто литературата е по-качествена, отколкото до сега? О, не. Не бих рискувал, но при всички положения има едно щастливо съвпадение на няколко неща. Няма никакво съмнение, че членството ни в Европейския съюз помага, но помага, разбира се, и общото разбиране на европейските политики към културата. Европейският съюз иска да запази културното си многообразие. И искайки да го запазва, осигурява и фондове за това. Същевременно, ставайки членове на този голям съюз, към нас се обръщат погледи. И освен това имаме талантливи автори. И освен това, ако си позволя да го кажа, не е в разцвет европейската литература
и българската може да осигури истински импулси за нейното развитие. Така че става едно преоткриване, същевременно много подходящ контекст, наличие на талантливи автори. Не бих казал, че нашите автори днес са по-талантливи от онези преди, но те имат повече възможности и повече свобода. Тази вечер ще стане въпрос и за проблемите, които има. Един от проблемите, за който аз знам, макар че той е в България, това е ДДС върху книгите, което ги прави скъпи. Ще стане ли въпрос за това и според вас трябва ли книгите да бъдат освободени от ДДС? Аз самия съм издавал, ще издавам и не съм подходящ да говоря за това, защото конфликтът на интереси е крещящ от всякъде при мен. Но наистина срещата има достоинството, че събира общности, които почти не могат да се срещнат, и то на едно място. Издателите, и то няколко издатели, тук говорим за издатели от Швейцария, Германия, не говорим за български издатели. Издателите на българска литература се срещат със своите преводачи и, разбира се, с български писатели. Какво ще произтече, не знам, но те ще говорят за проблемите си по начин, по който никакъв политик не може дори да се доближи. Те знаят в детайли. Аз очаквам не само да говорят за проблемите, а за удоволствието от работата и за новите възможности. Ако, разбира се, дойдат и предложения за законодателство на ниво Европейски съюз, ние сме тук и ще ги пресрещнем. Благодаря, аз нямам повече въпроси. Ако искате да добавите нещо важно, за което не съм питал. Искам поне няколко от имената на тези всеотдайни преводачи да станат национално известни. Няма по-чиста, няма по-безкорисна любов към българската култура от тази на тези преводачи. Това е трудна работа, недоходоносна, но те просто обичат българската литература и български език. Благодаря. Какво кажеш? Добре. Госпожо Родел, защо превеждате български автори? Еми, понеже много обичам български език, българска култура, аз като дойдох в България, просто се влюбих, за мен беше много любопитство като култура, че е много различно от американската култура. Вие имате, нали, колко хиляди години история, вие сте били нещо като кръстопът на много различни цивилизации и за мен просто като чужденец. Просто много се заинтригувах от вашата култура и естествено аз съм филолог по образование. И като разбрах, че няма почти никакви книги на английски, просто няма английския читател и да има интерес към българска литература, няма достъп, видях, че има нужда и аз просто го взех като призвание един вид да помагам да български истории, български гласове и български автори да бъдат чути навън. Как стана така, че толкова добре научихте български, че вече да превеждате от български на английски? Ами аз започнах с руски. Много години учих руски език и руска литература. И аз, нали, много обичам руска литература, но просто аз като дойдох в България, аз дойдох да уча народно пеене и просто ти не можеш да пееш без да усещаш езика. Нали, това ти изисква, нали, иначе става като тази Стенли на Кенли. Нали, това звучи веднага, ако не знаеш какво пееш. Нали, така че за мен беше много важно да влизам много навътре в български език. И всъщност народно пеене е много хубаво в нашите, че народните текстови са изключително красиви, имат много архични думи, стари думи, поетични думи, които за мен беше хубав речник, нали, хубав начин на научене на един много по-поетичен български. Да. Коя ви е любимата народна песен? Аз от всеки край имам по няколко любим си. Да, да, да. Не, но аз много обичам тракийско пеене. Нали, може да запеем. Да, тук в парламента ми се вижда леко така куштунство. Да, да. Да, да, аз имам любими изпълнителки, Вълкана Стоянова, тя е една велика тракийска певица, Валя Балканска, естествено, от Родопите, но и от Шоп, нали, имаше Кремена Станчева, тя е страхотен глас, така че от всеки район имам по-любими така, изпълнителки и песни. Така. Коя е най-трудната българска дума, за която сте намерили превод на английски? О, много често ме питат това нещо и аз много ми трудно, че зависи. Всеки ден имам чувство, че има нова трудност. Но и тъкмо аз преподавам превод в Софийския университет и имаше някакви много
лесни думи, които, нали, уж би трябвало много, много лесно да можеш да ги, да ги нали, превеждаш, но няма нещо еквивалент точен на български. И някакси много готини думи, които вие имате, които ние нямаме на английски. Например, комплексар. Това е много хубава дума. И много точно. И не, че ние нямаме комплексар. Ние ги имаме също, нали? Но просто нямаме това понятие на като човек. Или пък нали, има някакви такива малко смешни, колоритни думи, които ми липсят вече като говоря английски и ми се иска да говоря за кеф или за нещо. И ние нямаме такава дума. Не е фан. Не е същото нещо. Ли? И вече нали, имам чувство, че съм ги интернализирала тия понятия вече, че ми липсат на английски. Да, да. Може ли едно предизвикателство да ви отправя? Добре. Да ми кажете поне максимално точен превод или значение на думата поприлегна. Примерно. Искам да поприлегна. Не. Да. Нещо като искам да lie down for a while или нещо такова, нали, да с тия славянски езици като цяло с тия представки, много тънки разлики, нали, ние говорим с студентите изваля, нали, какво за, нали, да, наваля, заваля, попреваля, изваля, или на английски просто трябва някакви акробатики на английски да имаш тия тънки разлики. Те са много, това е типично за славянски езици, много хубав и тънък момент да играеш с езика. Да. Благодаря. Добре. Благодаря много. Госпожо Банович, защо започнахте да превеждате от български на хърватски? Български ми стана много интересен по времето на учене в университета. И още една причина, почти нищо съвременно нямахме преведено от български в този момент, началото на 2000-те години, така че това беше едно съвсем неизвестно поле. Нашите два езика много си приличат, ние можем да се разбираме, когато слушаме песни, ги разбираме, но това не е ли понякога пречка и всъщност това, че двата езика са толкова близки, не ви ли затруднява понякога? Абсолютно. Това е, може би, най-голямата пречка и любимата ми тема с лъжливи приятели, false friends. Значи, когато ми казват, няма нужда от превод, тогава чакам и питам, добре, а кмет на столица, когато питам моите хрвати, какво мислите, какво означава? Те веднага казват, селенин на столе. Казвам, все пак има нужда от преводач и затова трябва много да внимаваме. И аз съм сигурна понякога, че разбирам, но оказва се нещо съвсем друго и затова винаги се консултирам с моите колежки в България, моите български хрватистки. Спомните ли си някое изречение или някоя дума, която ви е била най-трудна за превод? За превод? Вие често използвате, например, залагам. Залагам на нещо. Например, това. Да. Как е на сръбски? Винаги зависи от контекста и затова трябва някак да се домислям всеки път. А може да ми кажете как е на хърватски думата поприлегнах? Поприлегнах? Прилегнула съм малко. Но аз най-много в български обичам тези умалителни форми. Стаичка ми е сухичка, светличка, топличка. Е, това е непреводимо, например, в хърватски. Не, ние го казваме по друг начин. Малко светло. Няма светличко. И това са тези нюанси, които дават особено някакъв шарм на самата работа в превода. Благодаря. Добре. Господин Попов казва, че един преводач може да или да направи една книга да блесне на чужд език, или да я опропасти. Според вас, как трябва да работят заедно преводачи и писатели? И аз винаги съм работил с преводачите, които познавам. За мен това е така една проверка на текста, как работи. Значи, един текст, така, въпросите, които получавам от така, моите приятели, с които работя, понякога много ми помагат да така да сами аз да разбера понякога какво съм казал, защото ако нещо на чужд език не е много ясно и не може да се преведе лесно, възможно е грешката да е в самия тебе. Така че това е така една много интересна проверка за това, което ти самият си искал да кажеш, доколко то е универсално разпознаваемо и разбираемо. Така че това е един процес, в който
който е така проверка на самия текст до някъде и едно обогатяване, бих казал, защото в този процес се раждат и някога понякога нови решения. Така че това е една така много важна симбиоза за мене. И когато имам възможност, винаги гледам да работя по така интензивно с преводачите, защото по този начин и те си изясняват някои неща, така че това е важно. Ви как разбирате дали да си доверите на един преводач или не? Смисъл, когато трябва да се преведе ваша книга, вие ли си избирате преводача, някой, когото познавате, или как става? И българските преводачи, за съжаление, не са чак толкова много. И когато така човек е в тази сфера, в един момент започва да познава повечето от тях, и особено тези, които са добри. Това е един така доста ограничен, затворен клуб, в който така се изисква голямо постоянство и любов към езика, за да попаднеш. Така че, да, общо взето, когато знам някой език, тогава, разбира се, е много по-лесно да разбереш кой е добър и кой не. Само това искам да кажа, че това е един специфичен талант и само знаенето на език всъщност не е достатъчно. Човек трябва да познава и собствения си език и да има усет към езика, за да може да, така, да предаде ритъма и мелодията на текста. Това са така много важни неща, които ако не бъдат уловени, колкото и добре да знае езика, в крайна сметка текстът няма да бъде на нивото, което така му се иска на човек. Последен въпрос. Сигурно сте получавали оплакване от някой преводач за определени трудни фрази или думи. Може да кажете някои ваши изречения дори, което е било проблемно за превод? И общо взето най-трудно се предава лексиката, която е свързана с така социалистическата менталност и това наследство от тоталитаризма, когато трябва да се преведе на език, където страната е нямала такъв опит, например на английски, например, почти невъзможно да се преведе словосъчетанието народно стопанство. То нищо не означава и на български, обикновено аз го използвам причина, се чувства някаква ирония. И това е непреводимо, просто няма начин да го... Няма така дума хората и няма така концепция за нещо подобно. Нали? И това нещо не носи същия нюанс. И общо заето тези съчетания са най-трудни, които са. Хумора е много сложен, особено този, който произхожда именно от нашия исторически опит. И това в страни, които не са преживяли тоталитаризъм и комунизъм, много трудно се намират адекватни съчетания на тези неща. И... Как сигурно има странно, защо бананите и портокалите се свързват с Нова година? Да, от такъв сорт неща, но има и по-дълбоки неща, които наистина само хора, които са живяли, имали са този опит, могат да ги разберат. Благодаря много. Мерси. Monsieur du Saint-Savoir, vous êtes éditeur de littérature bulgare. Pourquoi vous êtes intéressé par la littérature bulgare? D'une part parce qu'elle est très créative et dynamique à l'heure actuelle, la littérature contemporaine bulgare. D'autre part parce que j'ai des racines bulgares, ayant une grand-mère bulgare et ayant vécu en France. Et parce que quand on commence à publier de la littérature bulgare, on y prend goût. Et donc on a envie d'en publier de plus en plus. Savez-vous quels sont les problèmes pour les éditeurs à Bulgarie et pouvez-vous faire comparaison avec les problèmes d'éditeurs en France? C'est difficile de comparer les deux parce que les deux marchés, je crois, sont très différents. Il y a d'abord une question de nombre, tout simplement, parce que le lectorat est plus large en France. Après, il y a aussi plus d'éditeurs en France. Donc on a probablement les mêmes problèmes à une échelle différente. Ma dernière question.
Est-ce que les lecteurs en France sont intéressés par la littérature bulgare? Je crois qu'il y a une vraie curiosité. Curiosité pour la littérature bulgare, curiosité pour la littérature innovante. Et je pense que grâce au relais des libraires, qui sont eux en première ligne sur le terrain pour la défendre, il y a vraiment une vraie. On arrive à toucher le public. Quel est le livre plus vendu que vous avez édité? Le livre bulgare. Vous m'obligez à réfléchir, mais je crois que les trois auteurs bulgares que j'ai publiés ont tous les trois été très remarqués, et par la critique et par le public. Donc c'est déjà une belle satisfaction. Merci beaucoup. Je vous en prie. Merci. Благодаря ви, че сме заедно. Благодаря ви, че напълнихме тази зала, която много рядко се пълни, въпреки че се ползва от най-голямата политическа партийна фамилия в Европейския парламент. Мога да кажа, че и Ангела Меркел ни я напълни, както я напълнихте вие. В интерес на истината трябва да кажем, че имаше много строг режим и се влизаше само с пропуск при Ангела Меркел. Но, благодаря ви за това, че напълнихте залата. Няма нито един случайен човек, убеден съм. Искам да кажа няколко думи наистина за това събитие. Обявявам го за успешно, защото вече сме заедно в тази зала, в този състав. Обявявам го за успешно, защото според мен то беше успешно още с раждането на идеята. Тази необичайна идея да съберем на едно място българските писатели или български писатели с техни преводачи и издатели в Брюксел, разбира се, пред очите на българска, а и не само българската им публика, която по дефиниция са техни читатели. Благодаря ви за това. И само да кажа няколко думи за себе си, както е редно, защото политическото никога няма да го напусна в момента, и ако аз не се самоизтъкна, то няма да има кой. Аз открих българския език чрез преводите си на много ранна възраст в Америка. Започнах превод, за да разбера някои от английските класици. Започнах превод на английска класика в сферата на политическата теория
и открих български език последния начин. Той просто за мен през последните 30 години е убедително много по-богат и много по-дълбок от английския, който смятах. Смятах, че с огромна преднина, поне в сферата на това, което аз работя, политическите идеи. Изпитах това удоволствие, пак казвам, на много ранна възраст. Открих български език и разбрах, че той е всичко, което ми е нужно, за да се развивам професионално и да се чувствам добре. Един съвършен инструмент, не знам от кого е изработен, не знам по какъв начин шлифован, пък и не ме интересува до край. Важното е, че той ни е даден на всички, които го владеем в някаква степен, за да бъдем наистина хора, които се занимават с духа и да бъдем облагодетелствани от това, чрез българския език. От известно време нося така едно сравнение, свързано с моята преводаческа дейност, което ми е много близко и смятам, че вие ще го оцените и разберете. Бях поканен в един момент да започна политическа кариера. Не бях известен с нищо, освен че имах награда за превод на класически автор. Една от атаките срещу мен, няма да я забравя никога, защото е изключително интересна, уникална, беше, че господин Малинов няма никакви заслуги, той е прост преводач. Пазя това, наистина, като много особен комплимент и с това и ще открия нашата среща с една фраза, която, ако ще трябва да се превежда след време, ще е нужна бележка под линия, но сега все още е сравнително свежа. Се обръщам към колегите. Вие сте прости преводачи, аз съм прост преводач, за това ще се разберем тази вечер. И да изкажа своето недоволство от това, че основното послание, както го бях формулирал, ми беше откраднато от госпожа Анджела Родел. Българската литература означава нещо за света. Има какво да даде. Много държа на сегашното и бъдещо време на тази фраза. Това, че сме дали нещо на света, е фраза, която ме е потискала, защото е в минало свършено време. Моето усещане е, че сега започва нещо ново, че сега започва едно връщане или преоткриване, и ще се радвам, ако съм някаква много малка част от това, поне на едно оперативно равнище, да се създаде една мрежа между хора, които са истински всеотдайни участници в българската култура, но нито ги виждаме, нито ги чуваме, като изключим една много малка част издатели и познавачи на тази литература. За мен е огромно удоволствие, че приех тази идея, щеше ми се да изцяло моя, но не е, че приех тази идея и имах възможност да помогна за нейното осъществяване. И така, обявявам срещата за напълно успешна и давам думата за откриване по същество на човека, който през цялото време наистина беше зад тази идея и на когото в най-голяма степен дължи нейното осъществяване. Господин Светлозар Желев. Заповядай. Здравейте на всички. Първо, две технически бележки. Една ще бъде на английски. For all English speakers, the channel is 2, not 21, for translation. И искам да благодаря на госпожа Боряна Тешева, която ще бъде нашият преводач тази вечер. Всички знаем изключително трудния път на преводача при една особено такава конференция. Така че благодаря на Боряна предварително. Ще кажа няколко думи за българската литература, за това, което се случва през последните години на това поле. За нас е изключителна чест това, което се случва днес. Българската литература, български писатели, преводачи от български и на други езици и издатели на българска литература от Европа
заедно с вас, читателите, хората, които се интересуват, заедно с хора, представители на институциите, да сме тук в Европейския парламент и да говорим за важността на превода и на това една национална литература да прекрачи границите на държавата и да стане част от световния литературен свят, от световния литературен мир, от световното литературно поле. Особено когато говорим за Европейския съюз, една организация, едно единение на нации, разбирането между нас и вникването на която и да е различна култура от всички страни, членки на Европейския съюз, за мен най-добрият начин това да се случи е през емпатията, която ни дава литературата. Превода на литература е нещо много трудно. Това е мисия, на която се посветили много преводачи. Мисия, която е най-важното нещо, за която и да е национална литература, за да може тя да бъде разбираема, за да може всеки един гражданин на Европа да бъде разбираем от друг гражданин на Европа с друга националност. Когато говорим за превода на литература, огромните проблеми, които в момента имаме, най-хубавото нещо, което се случва естествено, програмата Creative Europe, която продължава да подкрепя превода на националните литератури на други езици в Европа, но продължаваме да имаме огромни проблеми в тази посока. А именно, огромната нужда от преводачи. За съжаление, няма достатъчно преводачи. Особено когато става въпрос за малко популярен език. Аз мразя някой език да е наричан малък или една литература, че е малка. Това в никакъв случай не е така. Но една малко популярна литература е един малко популярен език. За съжаление, има много държави в Европа, където няма нито един преводач от български на конкретния език. Има държави, където има по един, има някой, където има по двама. Но тази огромна нужда продължава да се чувства. И това не е само с български език, има много други езици, които имат нужда от такава подкрепа. И тук не само националните институции имат своята роля и трябва да поемат своята отговорност. Надяваме се, че Европейския съюз и европейските институции, Европейската комисия, Европейския парламент ще застанат за това да бъде създадена една програма с стипендии за преводачи, които да изучават и да подобряват качеството си като литературни преводачи в конкретните страни, членки на Европейския съюз. Надявам се, това е мечта, ако перифразираме Мартин Лутър Кинг, I have a dream. Всяка година да има по един представител на всяка европейска държава в един избран университет във всяка една европейска държава, който в продължение на една година да изучава конкретния език и да подобрява своите умения като преводач. Дано това нещо се случи. Сега искам накратко да представя хората, които са тук до мен, които ще говорят в нашия първи панел, който е предизвикателствата пред писането и да бъдеш превеждан от български език и на български език. Първо, Михайла Петрова, директор на Националния център за книгата към Националния дворец на културата в България. Това е една организация, която беше създадена преди година и половина, да подкрепя превода, популяризирането и разпространението на българската литература в чужбина. До нея е Алек Попов, писател, един от най-популярните български писатели, превеждан на повече от 20 езика. Романа му «Мисия Лондон» беше филмиран и се превърна в най-гледания съвременен български филм. Книгите на Алек са излизали както казах, на повече от 20 езика и романите му, и сборниците му с разкази, и есетата му. И той определено е едно от най-големите имена в съвременната българска литература. До мен е Анджела Родел. За мен е изключителна чест и радост, и щастие, и нямам думи, които да изкажа какво чувствам,
да имаме човек като нея, отдаден по този начин на българската литература и благодарение на който българската литература проби на англоязичния, в англоязичния литературен свят и в Америка, и в Англия. Благодарение на нея излязоха 6 или 7 вече книги от български класици през най-известните съвременни български автори. Тази година нейният превод на Физика на тъгата на Георги Господинов беше номиниран за най-големите награди за превод в Америка, включително за National Translation Book Award, което е една изключителна чест наистина и се радвам, че има такъв човек като Анджи и като всички останали, които ще говорим във втория панел с тях, които са приели преводачи, които са приели българската литература за своя мисия. Теодора Димова, друг от най-популярните съвременни български писатели, превеждана също на много езици, нейният роман «Майките» може би един от най-известните съвременни български романи, но със всеки един от романите си, изключителната позиция като общественик, превърнаха наистина Теодора Димова в едно от най-популярните и най-важни имена в съвременната българска литература. Захари Карабашлиев, неговия роман 18% сиво, който спечели едни от най-големите литературни награди в България, беше избран за един от 100-те любими български романа в телевизионния формат на Българска национална телевизия «Голямото четене». Също превежда на много езици. Последният му превод, мисля, че излезе във Франция и в Хърватия. Са последните два превода. Хърватия. Може да видите, между другото, там има така избрана селекция от преводи, подкрепени от Националния център за книгата и не само, които са излезли на различни езици. И Емил Андреев, също едно от най-големите имена на българската литература, носител на много от, може би на всички, всъщност, литературни награди в България, за романите си «Стъклената река», който също беше филмиран, за романа си «Проклятието на жалата», носител на наградата «Хеликон» и така. Сега имам удоволствието да дам думата на Михайла Петрова, директор на Националния център за книгата към Националния дворец на културата. Добър вечер и от мен. Много се радвам, че толкова много участници и гости има на тази среща, защото значението на превода наистина е огромно. Освен превода на литературата, който се извършва от по-малко познати езици, както и Светозар Желев изтъкна, ролята на преводача е изключително важна и за това, че превеждайки, той става част от културата на дадения народ. И става неин посланник дори в ежедневието си, не само с физическия акт на превода на книгата. Той изучава буквално страната, от която на чийто език превежда. И за това е много важно за нас да, наистина да бъде създадена нова школа на млади преводачи в тази наша обединена Европа, в която има най-разнообразни езици, които не са толкова световно популярни. И ще се радвам много, ако България Национален център на книгата с това, което направихме само за 2 години, а то е да бъдат издадени 2 каталога с съвременна българска проза и каталог с най-доброто от българската детска литература като автор и илюстратори. Надявам се това да стане една основа и в бъдеще, ако действително се създаде тази мрежа, за което много ще се радвам, такива инициативи да бъдат свързани и с други и с организации на другите държави, да се създаде обмен между университети и, и да бъдат запалени млади студенти да учат творчески превод, художествен превод. Защото преводача е сътворец на творбата, вие знаете много добре. Пожелавам успех на тази среща. Искам да не отнема много от думата на
творците и на преводачите, но наистина тази вечер се случва нещо значимо и за България, и за Националния център за книгата, и за всички, които са се докосвали до България и български език по някакъв начин. Успех! Благодаря на Михаела Петрова. Надявам се, че Националния център за книгата ще продължи да прави и да полага всички усилия да популяризира българската литература в България и по света, защото и България има нужда от това да се случва. И сега бих искал да дам думата на Алек Попов, който да каже няколко думи. Както казах, темата е буквално предизвикателствата към това да пишеш на един език, да твориш литература на един малко популярен език, още повече, че кирилицата през България е третата азбука на Европейския съюз. Нещо изключително важно за нас. И какво всъщност смятат българските писатели и какво очакват, с какви предизвикателства се срещат и как смятат, че нещата трябва да се случват по-добре от тяхна гледна точка. Добър вечер. Наистина е така, повече от символично, че тази среща се състои именно тук в Европейския парламент, който сам по себе си е един от символите на многоезичието в Европа. За това многоезичие много се е говорило и всъщност някои хора го така, възприемат като проклятие, едно от проклятията на Обединена Европа, други, разбира се, смятат, че е богатство и то може би едновременно и проклятие и богатство, както се случва в живота. Това, което е много привлекателно за един автор, пише на един език, който така, няма претенции за универсалност, макар че всеки език сам по себе си е универсален, но който така, общо взето не е чак толкова познат. Особеното привлекателност на това, че се намира в Европа е, че Европа сама по себе си наистина е започва като един преводачески проект, в крайна сметка. Един проект, в който културите се опитват да се преведат една от друга, да се постигне някаква степен на разбирателство и някаква обща посока, което никак не е трудно. И си мисля, че в този смисъл работата писателите и преводачите до голяма степен помага за така, изясняването на някои неща. На изясняването на в крайна сметка какво се опитват да кажат хората от една култура, от един език и по някакъв начин да бъдат разбрани, но не на едно съвсем повърхностно ниво, а доста по-дълбинно, защото литературата и по-специално художественото слово, то представлява един така, дава един ключ към разбирането на психологията, мотивацията и общо взето душевността на, така, на народа, който говори този език. Езикът в някакъв смисъл е огледало на мисъл, не само на мисълта, но и на душата, на културата. И тези неща са дълбоко закодирани във всеки език. В този смисъл, така, от една страна, това е езиково многообразие, което понякога е пречка на хората да се разберат. От друга страна пък им позволява един така много по-богат и много по-различен поглед към света. Един поглед от много гледни точки, както каза физика, представлява една своеобразна и много оригинална гледна точка към света. И
това нещо всъщност може да бъде много полезно при, според мен, взимането на всякакъв вид решение. В смисъл човек да може да оперира в днешния сложен свят, според мен трябва да има един така по-сложен поглед. Една възможност да погледне към проблемите на нещата от много различни ъгли. А именно това в крайна сметка предлага всеки език, всяка литература и в крайна сметка преводачите, които работят с един автор върху даден текст, се опитват именно да преведат тази оригинална гледна точка, която в някакъв момент пък може да се окаже много полезна в взимането на някакви важни решения, които се дадат отвъд литературата. Светло каза какво е, така как се чувства един писател, който пише на един език, който не е универсално познат, не е така, не претендира за статута на лингва франка. И аз казвам, че аз винаги съм разбирал езика, писането и литературата като нещо малко отвъд езика. Значи там има много други неща, които се случват под езика, които също по някакъв начин трябва да бъдат преведени. И самия аз, крайна сметка, като писател, превеждам моите истории на, така, на език, който знам най-добре, в който се чувствам най-комфортно. Превеждам действия, превеждам образи, превеждам така, душевни състояния и ситуации. Превръщам ги в текст. И после някой друг така, човек, преводач, превежда това, което аз съм превел, така образно казано, на друг език. Интересно е тази секвенция, тази поредица в преводите. Аз смятам, че за Европа това също така и представлява много една много интересна възможност да се снабди с така един уникален инструмент, един уникален апарат за разбиране на другите култури, която да й даде много неочаквано предимство. Нещо, което може би заслужава да се развие по-подробно в така отделна концепция. Общо взето това е. Теодора Димова. Аз първо искам да благодаря на всички вас за това, че дойдохте на тази среща и по този начин уважихте България и българската литература, за това, че проявявате интерес. Искам също да благодаря и на Светослав Малинов, който организира тази, бих казала, необичайна среща, която да се фокусира върху литературата. Общо взето е рядкост политиците да обръщат внимание на изкуството и на културата. И така за нас наистина това е едно радостно събитие. Сега, какво е да си писател на един малък език? Когато се помъчих да си отговоря на този въпрос, си помислих добре, ако един писател има различна концентрация, когато, да речем, пише на английски, или английския му е родния език, или българския, когато седне да пише, тази концентрация по-малка ли ще бъде или по-голяма, в зависимост от това дали пише на английски език или на някой друг по-малък език. Аскезата, която писането предполага, повече ли ще бъде или по-малко. Самочувствието му, дисциплината му, така всички допълнителни неща, които се изискват около процеса на творчеството, ще бъде ли по-различен, ако той пишеше на по-голям език или ако пишеше на по-малък. И си отговорих, че разбира се, не. Един писател винаги подхожда към писането си по начина, който с отговорността, с която той има към литературата. И той не се влияе от езика.
От друга страна, всеки писател иска колкото се може повече хора да прочитат написаното от него. Това е едно абсолютно естествено желание на всеки творец. И това, че твореца пише сам за себе си, според мен са така съвсем неверни и лицемерни тези. Творецът пише, за да сподели това, което иска с другите и да го сподели с колкото може повече хора. Така че той непременно иска да пише на по-голям език, защото този по-голям език ще му осигури естествено и по-голяма аудитория и повече читатели. И тук се получава някакво състояние на каква логическа шизофренност, което ми е много трудно да го артикулирам и да го обясна. Той би искал да бъде, примерно, англичанин, обаче е влюбен в българския език, защото един писател не може да пише, ако не е влюбен в език. И той не може да напусне този език. Между писателя и езика има този процес на влюбване и на непрестанна любов, на обмен на любовни чувства и на разширяване на тази любов. Така че никой не може да се откаже от езика си и не може да го смени, въпреки че има изключения, разбира се, знаем, но те са по-скоро изключения, които потвърждават правилото. Никой не може да смени цвета на очите си, но това не означава, че ти ако би имал друг цвят очи, ти би виждал света по друг начин. Ти виждаш света с тези очи, независимо те дали са сини или зелени. Така че това е, как да кажа, някаква щастлива съдбовност да си роден в езика, на който пишеш. Единственото важно е да обичаш този език и да се опитваш да го съхраняваш и, разбира се, да го разширяваш и да го развиваш още повече. И тук ролята на преводача, аз даже много повече предпочитам преводача да бъде наричан сътворец на това, което създава, защото при преводачите те също, ако не се влюбят в книгата, те не могат и да я преведат. И всичките случаи, в които мои книги са превеждани на чужди езици, аз съм усещала в преводачите именно това влюбване и тази любов, която е и правила преводите, така смея да кажа, много добри. Мисля, че тези думи на Теодора Димова за влюбването в езика могат буквално да се превърнат в така, нашето послание на тази среща, защото именно това ще се опитаме и се опитваме писателите, преводачите, издателите на българската литература в чужбина да предадем тази любов, тази българска емоция и българско усещане към езика, който говорим, към душата, която носим и към всичко, което в крайна сметка ни прави такива, каквито сме. Благодаря много на Теодора за тези думи, защото тази любов е нещото, което ни обединява. Любовта към български език, любовта към българската литература. Сега имам удоволствието да дам думата на Емил Андреев. Добър вечер на всички. Благодаря ви, че сте тук. И така, докато слушах чудесните думи на моите колеги и на господин Малинов, си казвах, абе ние сме щастливи хора, да сме тук сред вас и то с нашите преводачи. Какво по-хубаво от това? Благодаря ви още веднъж. Аз ще бъда по-конкретен и по-кратък, тъй като и времето тече. За мен писането е познание, въображение, талант и точност. Ако нашите преводачи не притежават тези четири неща, тези четири важни за мен неща, то няма да има спойка между автори и писател. Онова обаче, което на мен
Не случайно слагам познанието на първо място. На мен така напоследък най-много ми прави впечатление и ме вълнува е точно познанието. Ние на Балканите, които сме част от Европа, България, Хърватия и Румъния, не се познаваме много добре като автори, не че нямаме преводачи, а не че не желаем това да се случи, а по-скоро нямаме достатъчно ресурс, нека така да го кажа, за да могат важни, отговорни издателства в тези три страни да поемат риска, тъй като той е финансов, но те не биха могли да спечелят от подобно начинание, да поемат риска, защото както българските автори да бъдат познати в тези страни, в Европа, на съответните езици на тези три страни, Хърватия и Румъния, така и в България да дойдат техните съвременни автори на румънски, съответно и на хърватски. Това аз съм го задвижил в някакъв смисъл с конкретни издателства. Няма тук да говоря, това може да се превърне в един чудесен проект, но е необходимо, за да се познаваме първо. Ние днес не се познаваме достатъчно добре. Имаме чудесни преводачи, чудесни медиатори между нас като творци, но физическото познание, книгата като носител, ние го правим по-скоро през частен път и частни проекти, а не като една политика и стратегия. За мен това като писател е много важно и се опитвам с всички мои колеги от издателствата в съответните страни и с моите преводачи и с хората, които се интересуват от литература, от авторите, да го проведа като практика. Тогава ще има много работа и за преводачите, тогава ще има работа и за центровете на книгата, тогава ще има работа и за комисията, а съответно ще има и повече познание. И тогава въображението, разбира се, чрез езика и чрез познанието ще стане по-голямо и ще имаме по-добри писатели и ще бъдем в една по-добра Европа. Благодаря ви на всички още веднъж и на добър път на всички. Създаването на такъв тип проекти, в който се случва обмяна между различни литератури и национални литературни контексти, е изключително важна като стъпка, която в един момент да прерасне в едно истинско обединение за тази моя мечта, за която говорим. Но осъществяването на такъв тип координация, комуникация и кооперация между различни държави, каквито в случая са България, Хърватия и Румъния или издателство от тези три държави, е нещо много важно и е добър път, по който да вървим с тези стъпки, за да стигнем до там, където е нашата голяма цел, а именно да достигнем до познанието, максималното познание на нашите литератури в Европа. Сега имам удоволствието да дам думата на Захари Карабашлев. Благодаря, Светлина. Благодаря на господин Малинов. Благодаря за това, което е успял да направи, да събере всички вас тук. Благодаря ви, че сте тук. Със сигурност им по-интересни, по-важни неща да се правят в една така вечер. Но аз осъзнавам, че всеки един от вас е пожертвал личното си време да е тук и това е наистина дълбоко така ме навълнува. Не съм подготвил кой знае какво да кажа. Тук съм, за да подкрепя преводачите. Тук съм, за да дам своя глас за това тази професия, тази мисия да бъде чута от всички вас. Разбира се, за да говорим за важността на превода в тази сграда е наистина иронично. Ние няма нужда да го правим, но това, за което трябва да говорим, е финансирането. И благодаря на Емо Андреев, че спомена и тези неща. Важно е да говорим за литература и за вдъхновение и за нашите творчески и дълбини, и планове, и какво ли не. Много важно да говорим за това, че всичко това има нужда от финансиране. И ако който иде от вас има възможност да бъде инструмент, да се упражни това, направете го, няма нужда да добавям каквото и да е към това. Имаме нужда да споделяме историите си. Разбира се, преводача превежда езика, но по-важното, което превеждат преводачите, е всъщност нашите истории. Защото макар Европейския съюз да говори на различни езици и да търси своята идентичност,
то е универсален в едно, в своите истории. Историите са език сам по себе си. И нашата задача като писатели, ако е да ги пишем, ще е чудесно, ако има кой да ги прави достъпни за останалите от този съюз. Направим впечатление нещо. Това символично ли е, че моливчетата ви нямат гумички? Не може да се редактира с тях. Това, което искам да кажа, че може би някои от вас тук вземат много важни позиции, много важни постове в вземането и въобще участват в вземането на решенията на този Европейски парламент. Някои от тези решения наистина няма как след това да бъдат задрасквани с гумички, изтривани. Така че бъдете отговорни в това, което правите. Литературата е политика, превода е политика, всеки един от нас тук участва в тази политика, независимо какво е неговото убеждение, независимо дали се преструва на безпристрастен или не. За мен, ако си толкова безпристрастен и няма какво да кажеш, нямаш място тук въобще. Така че, макар че и друго ми направи впечатление тук, столовете ви са много удобни. Така че, истина, използвайте това време и направете каквото можете, каквото е по силите ви за това нашите преводачи да продължат да бъдат преводачи. Последното, което ще кажа, прекарах доста дълго време в Съединените щати и в многото ми разговори с които имах всеки вторник с един приятел литературен критик, той каза, бе, ти сякаш си чел всички книги, които аз съм чел. Ти си расъл на друго място, по друго време и така нататък. Как така се случи? А то се случи единствено, защото ние имаме преводачи. Всъщност, аз говорех на абсолютно равностойни, на един и същ език с някой, който е израсъл в Съединените щати. Благодарение на това, че сме имали преводачи. Благодарение, че най-доброто от съвременната литература, голяма част от него, разбира се, е било по някакъв начин поддържано, финансирано, с всички условности. Така че, умолявам ви от мое име, помогнете на преводачите да вършат работата си и да ни правят едно по-голямо европейско семейство, което се разбира. Това е. Благодаря. Дано да има повече преводачи, защото, както казах, това е наистина един огромен проблем. Трябва да работим в тази посока. Но сега имам удоволствието да дам думата на Анджела Родел, която, както казах, направи толкова много българската литература да зазвучи на английски език. Добър вечер на всички. Благодаря много на всички, които организираха тази среща, особено на господин Малинов. Аз трябва да признавам, че бях доста приятна изненада, като видях темата за нашата среща Translating Bulgarian Literature, че акцент е на превод. Обикновено ние има някакво литературно събитие, ние малко сме като back vocal, нали, преводачите, така че беше много трогателно за мен лично, че някой на това ниво евродепутат разбира и се вълнува от проблемите на преводачите и аз много се радвам да разбирам, че той лично е от нашата гилдия на простите преводачи, така че аз като преводач на английски, какво мога да разкажа? Аз мисля, че ние сме тук да говорим за проблемите на превод, но аз мисля, че пример какво е станало в Америка с българска литература в последните 6-7 години може да служи като добра практика, като модел, как бихме могли да популяризираме българска литература и в други езици. Както знаете, сигурно, американският пазар е от най-затворни пазари към преводна литература. Има една много известна статистика, че само 3% от цялата литература, всички книги, с които са издадени в Америка, са преводна литература. Като махнем гатварски книги, Стиг Ларсен, Пауло Куейло, какво остава за художествена литература? Да не говорим за българска художествена литература, която е една малка капчица от това, но трябва тук да споменим една фондация Елизабет Костова. Те са, според мен, една страхотен модел, как с
сравнително малко средство, но с много ентузиазъм и с много фокусирана и последователна програма могат да налагат българска литература на една доста затворен пазар. За съжаление, Милена Делева, техният директор, не е тук с нас, но Светлио е част от техния борд и те правят просто страхотна работа. Те са издали десетина книги, вече романи, но не само това, те са създали връзки с литературни критици, с литературни издания там. И това е една анфансива от няколко фронта, нали? Български писатели вече излизат в книжарници, те вече излизат и в Максуинис, в Нью-Йоркър, в Тинхаус, те просто в най-водещи литературно списание. Вече започна ефекта на вълна, хора започват да бе, кои са тия българи? Те бяха една черна дупка на литературна карта допреди, нали, 10-ти години и вече чуваме от тук, от там, вече подават нашите книги за награди в Америка, така че аз мисля, че не е толкова важно да наливаме много средства в... Да, имаме нужда от финансиране, това е ясно, но просто имаме нужда също от една много ясна държавна стратегия и обща европейска стратегия за как-то цялостно, да, не само да платим за тази книга и той да се изчезва на рафтите, там трябва да привличаме и критици, читатели, професори, академици, всички тези хора, които могат да участват в един разговор за българска литература и тази книга да има някакъв отзвук в съответния език. Така че аз мисля, че може би американският пример може да бъде пример за по-нататъчно развитие тук в европейската среда. А също абсолютно подкрепя това, което Светлио каза за нуждата да имаме повече програми, да развиваме млади преводачи. Просто аз мисля, като гледам моите колеги тук в залата, Мари Врина, Ксения, аз мисля, че повече от нас чисто случайно сме станали преводачи на български. Просто някаква щастлива случайност, може би съдба, ние сме попаднали в тази роля, но това не бива да разчитаме само на случайност. Според мен трябва да създадем някакви привлекателни програми, стипендии, да бутаме талантливи млади филолози към тази съдбовна среща с българска литература. Аз преподавам литературен превод от български на английски в Софийски университет и дори една година това не е достатъчно. Едва му влизаме в материала и това също, което ме притеснява и колегите са го казали, че младото поколение, те не са запознати с българска литература. Те по-добре знаят американска литература, те са българи. Така че имаме нужда да подкрепим и българистика навсякъде извън България, хора да се заинтересуват с класиката, с съвременната българска литература и да искат чрез българистките да се занимават с българска литература. Така че благодаря на всички, че сте тук и ще се радваме да слушаме повече от този разговор. Ето, благодарение на такива хора като Анчи и като на другите преводачи, с които след малко ще поканя тук до мен, за да продължим разговора ни, дължим въобще българската литература да се случва по света. Изключително важно е това, което каза Анджи, за подготовката на моите преводачи, защото на много от най-големите езици ние имаме, за съжаление, много малко хора, които са подготвени. Имаме чудесни примери, като школата на университета в Загреб, който вече подготвя няколко много добри млади преводачи. В Италия, естествено, след малко ще поканя Джузепе Делагата тук. Франция, където Мари Врина преподава български. Това отдаване на езика, тази любов към него и към литературата, наистина се получава изключително инцидентно. След малко преводачите кажат, само искам да ви споделя, преди няколко години в България излезе една книга, която се казва «Намерени в превода». Това са интервюта с повече от 30 преводачи от български на чужд език, направено от Митко Новков, един голям български литературен критик, където наистина около 90% от хората вътре казват именно това. Абсолютно случайно намерих моя път към българската литература. Така че, нека да чуем и другите преводачи. Искам да благодаря на писателите, които са тук, че са тук с нас, защото винаги в литературата текста е това, което я създава. Благодаря ви, Алек.
Теодора, Захари, Емо. Сега искам да поканя тук всеки един от тях направил толкова много за българската литература, че е трудно да бъде изказан. Много се радвам, че в България има три награди за превод. Естествено, наградата на Съюза на българските преводачи, в която има в различните категории награди, но и награда за превод от български на чужд език. Наградата Перото, която беше сформирана преди две години от Националния дворец на културата, също има награда за превод от български на чужд език. Нейният първи носител беше Анджела Родел, а нейният носител тази година беше Ксения Банович. Така че двамата носители на тази награда са тук сред нас. С няколко думи да представя хората, които са тук. Професор Джузепе Делагата, може би така патриарха на превода от български на чужд език. Човека, който вече толкова години прави възможно в Италия да излизат български преводи. Той е преводач на класиците в българската литература, на много от новите ни имена, на Георги Господинов, на Алек Попов. Благодарение на него и негови студенти тези преводи продължават да излизат. Той е автор на антологии на българския разказ и на българската поезия, така че Джузепе Делагата е, може би, едно от най-големите имена в българистиката в световен мащаб определено. Мари Врина, която пък благодарение на нея излязоха толкова много книги във Франция и на френски език. Тя е човека, който продължава да поддържа и да бъде нашия истински посланник в френскоязичния свят. За това българската литература да излиза на френски. Преводач на Георги Господинов, Алек Попов, Теодора Димова, Емилия Дворянова, Захари Карабашлиев. Това, което тя прави във Франция, е нещо изключително и благодарим за това. Много и като професор, и преподавател, разбира се, по български език. Хелена Куим. Куиман, която всъщност миналата година излезе нейния превод на физика на тъгата на холандски език на Георги Господинов. Нещо изключително важно, защото не знам, от много години нямаше превод на български автор на холандски език. Надявам се тук нататък да има все повече и да има и повече преводачи от български на холандски, защото все пак това е един литературен свят от повече от 20 милиона читатели. Така че това е също много, много важно да се развиваме в тази посока. Давид Бернштайн от Чехия, благодарение на него след повече от 10 години нито една българска книга на чешки език. В Чехия излязоха книгите «Мисия Лондон» на Алек Попов и «Майките» на Теодора Димова. Това, което той направи в Чехия, да пробие на един пазар, в който всеки издател, с който той през годините говореше, да му казва не, тук никой не чете и не се интересува от българска литература. Той успя да го промени и неговия превод на майките сега е номиниран за най-голямата чешка награда за превод, което е прекрасно. Така че той е нашия посланник в Чехия. И Ксения Банович, както казах, носител на тази годишната награда Перото за превод от български на чужд език. Благодаря на нея през миналата година се случиха колко? Три книги, но общо пет, мисля, на хърватски език. Миналата година излязоха Алкивиад Велики и Случая Джем на Вера Мотавчиева и 18% сиво на Захари Карабашлиев. Ксения наистина направи страшно много в Хърватия да има българска литература. И с Ана Васун, когато сега застъпва и с новите студенти, които излязоха от университета на Загреб и катедрата по българистика, бъдещето, надявам се в сърцето си, на българската литература в Хърватия е осигурено. Вече много хърватски издателства, благодарение на Ксения и нейните усилия, истински просветителски и будителски усилия, много хърватски издатели, най-големите хърватски издатели се насочиха към българската литература. И това е прекрасно. Радвам се, че всички вие сте тук.
И сега имам удоволствието да дам думата на Джузепе Далагата. Първоначално преобладава текстове от Вазов, Йовков, Елин Пелин, а последствието от Емилиан Станев. Някои издания съдържат преводи на народни песни. От средата на 80 години сме свидетели на голям успех на произведенията на Йордан Радичков, който получава и награда за сборник с разкази, който става обект на 50-тина положителни рецензии. Сред поетите ще споменем Ботев, Гео Милев, Пенчо Славейков, Багряна Яваров и Любомир Левчев. Последните 10 години с интерес и положителни критически оценки се посрещат романите на Георги Господинов, Алек Попов и Анже Вагенштайн. Преводите в български започват да се множат в края на 20-те години и с приближаването на династически брак между Борис III и Йоанна Савойска. И прекъсва за няколко години в края на Втората световна война, за да продължат след това относително равномерно и да зачастят от 80-те години на миналия век до днес. От края на 50-те години към изданията на Асоциация Италия-България се прибавят тези на католическото издателство Едиционни Паулине. От 76-та година в продължение на повече от 10 години водещото издателство за преводи на българска литература е Булзуни, докато средата на 90 години се включва Воланд, който е досега най-значимият проводник за опознаване на българската литература в Италия. Някои значими заглавия слязоха през последните години: Балдини, Кастолди, Далай, издателство Беза, Двупунти, Келер. Аз превеждам само автори, избрани от мен. До днес съм превел Смъртта птица от Станев, Мюре и Смокове в ливадите от Радичков и други истории и физика на тъгата от Господинов, сборник с разкази от Алек Попов. Моята антология на български разказ, това е второ издание, понеже колко е странно, обаче първото издание е изчерпан. Има още хора, които искат да получат това. Това е второ издание. Има допълнение за последните 10 години. Са превели разкази от много автори. Чавдар Мутафов, Владимир Полянов, Светослав Минков, Емилиан Станев, Любов Кронева, Кристин Димитрова и Георги Господинов. За поетическа фестивал Поестате провел се в Лугано през 2012 година, предложи преводна версия на стихове от Пенчо Славейков, Яворов, Лилиев, Багряна, Вапцаров, Блага Димитрова, Константин Павлов, Миряна Башева и Господинов. По случай поетически форум съм превежда стихове от Божана Апостолова, Константин Павлов и Георги Господинов. За Световния ден на поезията, провед се в Рим през 2015 година, преведох стихове от Елин Рахнев. Вече споменах за големия възторжен отзвук от сборника на Йордан Радичков и Раконти ди Черкаски. Черкаски разказ е съставен от Свирепо настроение, Водолей и Вятър на спокойствието от 1983 година и други негови произведения. Италианските читатели тогава откриха един голям майстор, сладкодумец, богата творческа фантазия, където и да се появеше по различни поводи, най-вече са да представи нови преводи, но също така и да участва в срещи и културни прояви, предизвикаше голяма симпатия от страна на многобройна публика. През 1984 година получи една от наградите Гринцане Кавур. През 1994 представяхме на панаирана книга Давторино втори него сборни с разкази «Януарско яйце». Същата година той взе участие в Маурицио Костанто шоу, където го гледаха милиони зрители. През декември 2000 година той бе в Пиза за една седмица на българската култура и литература, организирана от мен и под подкрепата на общината и на университета. В старинната и покрита с фрески общинска зала той очарова многобройната тълпа, в която имаше много деца, докато ние заедно с издателка от Воланд Даниела Дисора представяхме «Ние връбчетата» и «Смокове в ливадите». Йордан раздаде автограф и написа кратки посвещения на книжките, много от които му бяха
поднасени от ученици от Пиза. Последно време трябва да се изтъкне голям успех в Италия на Георги Господинов. През 2013 година слезе моя превод на Физика на тъгата, първият превод на романа на чужд език, представен при голям читателски отзвук на панаира в Торино. Успехът на книгата веднага става очевиден. Излязоха 40 рецензии, отзиви, някои от особено известни критици. Заедно с автора представихме книга на една римска книжарница през голяма публика с присъствието на посланник Марин Райков, посланника в Ватикана Кирил Топалов и кмета на София Йорданка Фандък. Друго представене, все така с участието на автори, се проведе малко след това в Венеция. Сформираха се читателски групи, възхитени от литературни качества и оригиналността на романа. В стариния град Сора, в област Лацио, където е роден Витторио де Сика, братя Ла Пиетра поканиха Господинов и дадоха голям прием, на който предлагаха торти с надпис «Аз сме». Стига гостите да докажаха, че познават добре романа. Поканен бях в Фрозиноне на лекция върху физика на тъгата. Много ученици бяха чели, изучавали романа, часовете и ми зададоха редица въпроси връзка с него. През 2014 година физика на тъгата влезе едновременно в петорката на финалистите на наградата Грегор фон Рецори и международна награда Стрега. На 14 юни Господинов и аз говорихме от прочутия балкон на Палацо Строци в Флоренция. Вечерта събитието приключи в залата на 500-те в Палацо Векьо, по която е работил Вазари. На 1 юли петимата финалисти на премио Стрега представиха свои текстове разсъждения върху метаморфози на Овиди на площада през кметството, облян от златистите лъчи на един прелестен римски залез пред конната статуя на Марк Аврелий. Прочетени от Господинов и преведен от мен текст се предизвика силни аплодисменти от стотици хора публика и единствено от петте изказвания беше публикуван веднага след това от важния всекидневник Република. На 29 септември физика на тъгата имаше представяне в Порденоне след това в София аз получих награда за този превод Съюза на преводачите. Трите книги на Господинов, издадени от Волата, Физика на тъгата, Естествен роман и други истории, се продават и като електронни книги. Естествен роман има икономично издание, а що се отнася до Физика на тъгата, издателство вече отпечатано три издания и подготвя четвърто, което прави общо около 5000 продадени бройки, истински рекорд за италианските условия, особено при автори, при надлежащи на литератури, които мнозина конформисти, своя провинциализъм, упорито продължават да определят като малки. Информирам се за нови книги и издания на първо място чрез чести пътувания до България, след това чрез разговори и кореспонденция с автори, издатели, колеги и в по-малка степен чрез интернета. Сред планираните произведения за публикуване в Италия ще посоча антология на съвременната българска поезия «Беза» и разказите на Господинов и всичко останало вълна. Лично аз смятам, че биха могли да бъдат преведени следните книги. Христо Карастоянов, Една и съща нощ, Ангел Лигов, Кротките, Захари Карабашлиев, 18% сиво, Георги Бердаров, Аз още броя дните. Силно бих препоръчал също така и българско издание, разширено от към художествено-исторически коментар на важния труд на Лука Понкироли и Николай Вуков, Свидетели от камени. За паметници в България от 1944 до 1989 година, който има и по-малко англоязично издание. Понкироли е събрал резултат на огромни изследователски труд и многогодишно фотографско проучване цели 25 архивни дигитални снимки. Заснели 1921 паметника и 567 различни градове и местности и е открил още 1580 паметника за заснемане. Понеже Господинов беше поканен, обаче не присъства на нашата среща, го помолих, ако иска две думи да каже на публика. И той наистина ми пише, това е Георги Господинов, обич и респект към българските писатели и преводачите на българската литература тук. Работил съм почти всички от тях и знам колко голямо е онова, което вършат. Има една невидима Европа на смисъла.
към която все повече ще се обръщаме в времена като тези. Европейската литература е част от този смисъл, а българската – част от европейската. Радвам се, че тази среща ще мисли и подкрепя литературата като един от най-важните източници на смисъл. Георги Господинов. Този чудесен и подробен преглед на ситуацията в Италия. Минем към Франция. Рина. Така ли става? Да. Първо, благодаря на господин Малинов, защото наистина тази инициатива е много рядка по-своему. Но сега разбрах, щом сме между прости преводачи, разбирам по-добре. На всички вас също благодаря, че сте тук и тук в една голяма зала, която е пълна. Благодаря на Светло, който ни покани, на всички, които участват в организирането на тази инициатива. Ще започна с един лав, който стана моя лав. И признавам, че го казвам и на своите студенти. Един ден ще умра. Ще умра като щастлив, но ядосан преводач. Щастлив, това мисля, че е много ясно. Щастлива съм, че превеждам тази литература. Щастлива съм, че преди 43 години този език ме избра, както каза Биляна Курташева. Може би не аз съм го избрала. Щастлива съм, че така наистина контактувам, нали, всеки ден, защото един ден без превод за мен не е ден. Различни писания, различни езици, защото всеки истински писателски език си е уникален език по-своему, с което пък може да е универсален, колкото и парадоксално да звучи. Защо ядосана? Ядосана, защото водя тази битка с издателите и сега не е много справедливо, защото говоря пред Армо де Сен-Совер, който е един от именно издатели, които все пак оцени две книги, за сега, три книги даже. Физика на тогата, 18% сиво и една книга, която превеждам, която ще излезе Живот и здраве до година, Усмивката на кучето на Димана Трънкова. Та, ядосана съм все пак, защото от 30 години и въпреки, че нали, някои хора могат да кажат, ама ти си много, ти какво искаш. Да, можах да публикувам 40 книги, които знам, че не е малко, но имам поне 10 откъса, нали, между 20, 30, 50 страници готови откъси от текстове, които ценя, които обичам и за които още чакам издатели. Да, значи тази битка, аз мислех много, бях много млада, 89-та година и наивна. Мислех, че с падането на стената и тази преграда ще рухне, обаче не. Битката си е до смъртта ми ще бъде вървяна. Сега, не забравям, че темата на този панел е промоцията на българската литература и не само българската, но аз мога да говоря само за тази, която познавам, за която се боря, която преподавам също. Мисля, че проблемите са много. Може би ще спомена три основни за мен проблема, пред които нали, се изправя тази промоция, като ще задавам много въпроси, на които нямам отговор, защото те надминават моето разбиране и моите способности. Първо, те са преплетени. Защото, както го спомена Светлю, Светлозар Желев, един от проблемите, за които съм загрижена, е първо, няма достатъчно преводачи наистина, а след нас какво ще има. Първото ниво за мен няма нали, приоритетен ред, но както се сещам, икономически. Много съм загрижена, много съм фрустрирана като професор, като преподавател, защото нямаме много студенти.
Студентите, които идват, те са много мили, много симпатични, те идват по-скоро, защото имат я гадже, я мъж, я снаха, я не знам какво. Тоест, задоволяват се с едно ниво, като че ли не са в университет, а в това, което на френски наричаме Bois de Longue. От друга страна, малко много ги разбирам. Каква перспектива ще имат? Щастлива съм също, защото, както каза Джузепе, аз също превеждам само това, което обичам. Защото, както каза Теодора, без обич, наистина, без любов, нали, не може да става. Това означава, че нямам поръчки. Как ще имам поръчки, когато издателите не знаят нищо, нали, за тази литература? Това означава също, че ако не бях професор, ако трябваше да се изхранвам, да изхранвам моите деца с превода на българската литература, не бих могла. Така че, какви перспективи очакват бъдещи студенти? Но това е един проблем, който е съвременен проблем на други стойности, който е не конкретно е проблемът на всички, не само на тази сграда, на нас. Вторият проблем също е липсата на Европа в училището и в университета. Говоря за Франция, но вероятно картината е една и съща в много страни. За каква Европа говорим? Как нашите деца ще са любопитни към българската литература, когато не знаят нищо за България, когато Европа се споменава в новините по-скоро за нещо лошо, нали, тези бюрократии, които ни налагат не знам какво и така. Тоест, няма все още образователна, истинска образователна културна политика и, как да кажа, линия. Така. Третото ниво е също политическо и за мен е много важно. Какво може да се прави, и пак говоря за Франция-България, смятам, че и Франция, и България са, как да кажа, отговорни за това. Ако говорим за България във Франция, какви асоциации, какви представи събужда? Може би по-добре никакви, защото означава, че в България няма цунами, няма терористи, чукам на дърво, няма, нали, такива сътресения, които правят така, че всеки ден по екраните се говори за една страна. Може би щастливо, защото ако има някаква представа, това ще бъде какво клише. Киселото мляко, проститутки, рози, ромите, които идват от тези страни и така. Какво можем да направим всички във Франция и в България, за да може по друг начин да се гледа на България? Този, ще трябва да приключа, защото съм много дълга, но особено съм ядосана и на не сценаристи, но по-скоро, нали, режисьорите, които излъчват филми, документални филми по Арте, чудесна телевизия, но които представят все България като черна страна. Прощавайте, че бях много дълга, но се надявам наистина, докато съм жива още, нещата да се променят. Само преди да дам думата на Давид Бернщайн, искам да кажа, че в тази книга, с която говорих, намерена в превода, там един мексикански преводач от български на испански език казва крилатата фраза, че има много начини да се самоубиеш. Един от най-интересните от тях е да бъдеш преводач от български, защото умреш от това. Давид Бернщайн. Добър вечер на всички. Аз няма да ви задържам много. Само ще ви кажа как е ситуацията с българска литература и превод на българска литература в Чехия. С една дума, ситуацията е трагична.
както Светло вече спомена, от 1989 година до 2003 или 2004 не е излязна нито една българска книга на чешки език. От тогава, за последните 10 години, имаме някъде около 10, даже не са и 10 български книги, които са били преведени и издадени на чешки. Последните 3 или 4 години нещата малко стават по-добре. Излиза горе до една книга на година, въпреки че тази година пак не излезе нито една книга, ама почнаха нещата да стават по-добре. И то най-вече заради Българското министерство на културата, което отпуска субсидиите за преводи, и за Национален център на книгата, който също отпуска субсидиите за преводи, и затова всъщност само заради това излязоха някакви български книги на чешки, защото иначе нямаше май нищо да излезе. Причините за това са, според мен, основно две. Едната е, че чешките издатели просто не искат да издават български книги. Има някаква както митология за мен, че просто това е нещо, което някак си не се прави. Когато излезе превод на Анджел Вагенщайн, книгата «Далеч от Толедо» преди 10 години някъде, бяха продадени 4 бройки, се продадоха, и издателя тогава каза, че да издаваш българска литература в Чехия е финансово камикадзе. И мисля, че то някак си издателите го разбраха и оттам нататък продължават така, по този начин да мислят. Това е една причина. Другата е, че както вече тук няколко пъти вече споменато, няма преводачи. В момента българската литература превеждат един или двама човека на чешки, не повече. Няма и студенти. Затварят се българска филология във всички университети в Чехия, където имаше десятки години наред, те се затварят една след друга. Няма желащи, няма студенти, затова няма и преводачи. И, както казах, нещата почнаха да стават по-добре, почнаха да излизат някакви книги, ама има още супер много работа да се работи тази кауза, защото ако не се работи по въпроса и не се направи нещо, може тази кауза пак да се провали и пак да няма никакви български книги в Чехия. Благодаря ви. И Хърватия, където надявам се малко по-оптимистично да прозвучат нещата. Ксения Банович. Благодаря на Национален център за книгата и на господин Светослав Малинов, че ни дадоха тази възможност да излезем извън преводите си, извън там тези корици. И надявам се и вие следващия път, като вземете една книга преводна литература, да погледнете кой е преводача. Понеже говорим тук, между другото, и за книгоиздаване, ще споделя с вас една безценна и културно-историческа информация, че именно хрватски типографи са поставили основите на модерното българско печатарство. Към края на 19 век за тях ученето на български език и отпечатването на текстове на за тях едно ново писмо на кирилица не е представлявало проблем. И от Загреб към България през 1180 година са тръгнали 8 графични работника, пътят е траял 8 дни. От Загреб до Мохач с влак, до Лом Паланка с лодка и така нататък до София с каруци, а печатарските машини са пътували 3 месеца. Иначе художествените творби на българската литература са се превеждали в Хърватия по различно време с различна интензивност. Пълна взаимна литературна рецепция настъпва чак след освобождението на България, особено благодарение на Йосип Юрай Штросмер, епископ и мецена, който през 1861 със собствени средства отпечатва сборника български народни песни на братя Миладинови. Той също така отпуска и стипендии на български студенти и ученици в Загреб, които по времето на голямата университетска криза 1905-1906 година се ставят 1/3 от обща студентска популация в Загребския университет, така че можем да кажем, Штросмер е предшественик на Агенцията за мобилност и програми на Европейски съюз.
Също така можем да се похвалим с първа антология на българска поезия на чужд език, български песни 1886 година в превода на нашия възрожденец Август Хайрамбашич. 40-ти години на 20-ти век също бяха така плодни, но всичко след края на 19-ти, началото на 20-ти век и освен тези 40-ти години, всъщност зависи не само културните връзки, не само литературните връзки, а и културни, и те придобиват облика на лични контакти. Един човек, един преводач, една институция. Междувременно за своя преводачески труд някои заплащат своя труд с свободата си, като например Иво Балентович, който през 1942 година работи в Хрватското посолство и след връщането в Хрватия всъщност завършва в затвора, не може вече да преводи и работи като бояджия. Той е важен, защото между неговия превод на Отклонение на Блага Димитрова от 1973 до 2005, значи повече от 30 години, нито една книга проза на български, освен стихосбирка на Пеньо Пенов, превод на Весна Парун. Нашата най-голяма поетеса, нашата Багряна, която е живяла в София 5 години, но 67 година е екстрадирана от България като шпионка на Тито. И надявам се това някак да отбележим следващата година, тези 50 години, с вашата помощ. Така че при нас, ето, през миналите 10 години излязоха 10 книги. Не е много, но все пак е нещо след тази черна дупка от 30 години. Пробив направихме, разбира се, с Usual Suspects, Георги Господинов и Алек Попов, след него Емил Андреев и вече с Захари Каравашлиев. Аз нямам нужда да гоня издателите, да ги убеждавам, че може да се издаде български автор и да се остане жив, благодарение на субсидиите от европейските програми, Фондация Традуки, Национален център за книга или Българското министерство на култура. Аз нямам илюзии, че ще живея и спечеля само като преводач. Винаги трябва да работиш и нещо за храна, за деца, за социални давания и така нататък. Но, както Митко Новков, автора на сборника Намерени в превода, каза, те всичките случайно са се някак попаднали на български, но са се намерили в превода. И аз така се намерих български и чувствам се уютно. А уютно е една непреводима дума, защото толкова хубава дума, такъв еквивалент в хрватски няма. Просто защото сега хрватски по-добре разбирам чрез българския, който е запазил повече от нашата обща старославянска основа. И за край мога да кажа, че без субсидии няма преводи. Книгоиздаването също и в Хрватия е на командно дишане, но само субсидия не е достатъчна. Това ми се случи с превода на романа Разруха на Владимир Зарев, който спечели повече от 40 положителни рецензии в Германия. Но, понеже издателството е малко, няма капацитет да покани автора да представи своя превод, няма критика, не се пише за него. Той е публикуван преди една година. Имаме само един интервю с автора в най-четения ежедневник и една телевизионна рецензия в Добро утро Хрватска. Кой гледа Добро утро Хрватска? Всичките сме на работа. Така че без субсидии и за промоции няма, просто няма рецепция. Но ето за край. Много често се срещам с едно изречение. Нямаме нужда от превод, ние хрвати разбираме български. За край и аз ще спомена Георги Господинов. Много смешно ми дойде, като прочетох на български, Георги Господинов е обичан автор. Това на хрватски означава Георги Господинов е обикновен автор. Така че все пак има нужда от преводача, макар че и прости. Благодаря. Преводачката на Георги Господинов, на един обикновен на български автор, на холандски език. Искам да съм кратко и честна. Аз не съм преводачка. Аз съм журналистка, аз съм писателка. Аз съм писала една книга за България, за история на България последните 30 години.
Преди 10 години мислих, защо няма нито една книга на холандски от българска литература. Имаше само една книга на Иво Вазов под игото през 50-те години. Превел от господин Ремон Детре. Може би вие познавате господин професор Детре, който е доста известен тук в Белгия. След това диви разкази на Хайтов е превел и това е беше. Няма нищо друго. Знам, че има интерес към българска литература от публика, не от издателство. Ходих, говорих с различни издателства и казах, аз не съм преводачка, но мисля, че мога. Защото според мен, аз съм убедена, не е толкова важно, колкото преводач или преводачка владее български език. Трябва да знае, корените на български език. Трябва да знае и чувство. Нали? Аз обичам да чета на български. Аз обичам да съм в София. Аз знам какво е през есента да седа в Красна Поляна в апартамент и да, нали, миризмата на печени чушки. Това знам. Но, за да има, според мен, добър превод, трябва да владееш собствен език. Това е в моята холандски. Аз имам един въпрос към вас. Кой от вас е чист белгиец и холандец? Или холандка, или белгийка? Тук. Значи, три само. А вие на български говорите ли? Да. 100%? Всичко разбирате каквото ние говорим тук. 90%. 90%. А, така. Ама вие сте тук, защото обичате българска литература. Интересно ми е, ето, но до сега не съм чел, защото не чета толкова добре, като не го ползвам достатъчно. Добре, добре. Аз това питам, защото според мен там е въпрос и там е проблем. Защо толкова малко холандци и белгийци се интересуват към българска литература, към български език. Защо няма, например, в Холандия един университет, където може добре да се следва българска филология? Това вече няма в Холандия. Има само в фламандската част на Белгия, в Холандия вече няма. Там трябва да има повече пари, там трябва да има субсидия. Аз мога да ви кажа, че аз като журналистка работих и отделно трябва да провежда физика на тогата на Георги Господинов. В Холандия за първия превод, каквото беше ми първия превод, няма субсидия. Значи има възможност, има има възможност и за всички да превежда българска литература. Но да стана добра, да има и повече интерес от публиката, да има и повече книги, трябва субсидии не само за преводи, но за българистика, за филология и повече холандци, повече белгийци, повече хора в Европейския съюз, които уважават различни малки езици, защото и те са, като знаем и тук, не знаем, български език, са много важни и за цялата Европейски съюз. Чухме преводачите, хората, благодарение на които се случва една литература на друг език, с творците, както ги нарече Теодора Димова.
Нека да ги аплодираме още веднъж. Искам да поканя тук трима издатели, защото пък издателите са тези, които правят възможни преводите да достигнат до читателите. Искам да поканя Армандо Сен-Совюр от Edition Interval от Франция, Иван Сършен от издателство Сандорф в Хърватия, Сузане Шенцле от Инкпрес в Швейцария и Виктория Димитрова Попова също от Швейцария. Благодарение, тя е също преводач, пък на която на немски език излязоха преводите на Деград на Васил Георгиев, Алкохол на Калин Терзийски и Лудост на Калин Терзийски на немски език. Много е важен труда на